Днес послага радио и телевизия Делта. Имам удоволствието да ви представя бащата на легендарните групи Тоника и Тоника СВ, Стефан Диомов. Благодаря ви, господин Диомов, че приехте поканата ми да разговаряме малко преди концерта ви с петте сезона и Дан Марков и Драго Драганов на руската сцена. Да. Добре дошли в Русе, да кажа. Началото. Вие сте бургазлия. Кореняк. Кореняк, бургазлия. Да. А към Дунава какво е отношението? Много добро. Като аз морски обичам човек. Много. Аз имам много добро отношение към Руси. Защо? Заради културата в този град. Не знам какво ме е притеглило винаги. Аз тук имам много приятели, дано да ги видя тази вечер на концерта. Но Руси си е музикален град с много музикални културни традиции. Да. Заради Дунава. Това е ясно това. Заради европейската река, която не носи културата от Европа. Да, разбира се, разбира се. Така че тази вечер ще викам да живее бургаско-русенската дружба. Нека да живее. А вие наскоро навършихте 74 години. По-тихичко. Как се чувствате на тази възраст? Добре се чувствам. Имам болешки някои други, но аз много скитам и не се отказвам от скитането. Под скитане, разбирате, Пътешествия. Да, аз обичам пътешествието и после обичам да разказвам пътешествието, защото това е понякога по-добро изживяване от самото пътешествие. Да, ми аз ще ви използвам момента, че имате такава готовност. Знам, че сте обиколил над 80 държави, поне така прочетох. 87 вече. Да, и за около рождения си ден сте бил в Кения. В Кения, далечна и непозната Кения. За първи път ли сте бил в Африка? Много пъти съм бил в Африка. Така ли? Много пъти. Това беше, може би, 5-6 пътешествие в Африка, но за първи път съм на екватора. Впрочем, бил съм в Кабо Верде, той също е на екватора. Ами... Доста екзотична дестинация е Кения. Аз за Кения бих могъл да говоря много. В момента правя изложба. Кажете, да. Петата си самостоятелна фотоизложба. Нека първо за това да поговорим. Да. В никакъв случай музиката не е оставена на втори план. Да. Фотографска изложба. Фотографска изложба, както и правя филм за Кения. Филма се казва в прегръдката на Кения. Много интересно, много е екзотично, непознато за нас българите. Да. За съжаление, различно. Почти не срещахме българи там. А беше толкова красиво, толкова пиететно, толкова животни. Ние видяхме дивият живот на планета. В истинският му смисъл. В оригинал. В оригинал. Край нас. Какви ли е животни. Ние сме в една джипка, оборудвана специално. Да, да. Имаше доста заповеди, които се спазваха стриктно. Това да не се напуска джипката. С водач, предполагам. Водач с карабина. Да. Обаче... Имаше ли лъвове, тигри, такива опасни? И лъвове видяхме. Хищни животни. И не, тигри не. В Кения тигри не. Обаче видяхме много гепарди. Те минаха между колите. До така степен с близки станали хора и животни, че гепардите върнат между колите без да им пука. Ми те са котки. Да. И маняци като мен снимат. Да. Аз направя към 5000 снимки, от които сега трябва да видим някои от тези снимки. Ами не знам дали ще мога да се видя. Аз ще, да. Айде, покажи ги. Тук има слончета, това е дърво. Това е в саван, на екватора. На връх Килиманджаро. Да. А това е Килиманджаро тук, това, което се вижда. Да. Не сте се качил на Килиманджаро, но сте го видял. Не бих могъл. В цялата му прелест. Ами, даже някои хора казват, че изкачването му не допринася такава радост за душата, колкото гледката към него. Така е. Пълни ти душата. Той е чудесен фон към всичко, което се случва в дивата Африка. А това са тук... Там има много вода. Фламинго. Това е фламинго. Фламинго. Това са езерата под Килиманджаро. Да. Голяма красота. Значи, причината да има толкова много животни, живот е водата. Тази вода слиза от планината, която е огромна. Килиманджаро е огромна планина. Почувствахте ли се по-близо до Твореца там? Почувствах се по-близко до приключенеца. Ага. Аз обичам много приключението.
Много се радвах на страхотните африкански групи, които чух. Те пеят доста първично. Да. Обаче са много интересни, като страст, като усмивка. Има едно племе там, Масай, се казват. Чувала съм, да. Само съм чувала. Да. Тях ще ги запомня с чудесната усмивка. Бедни, бедни, бедни и много, много усмихнати. Естествени да, хора. Там се казва даже джамбо-джамбо, което значи здравей, здравей. Хакуна матата. Няма проблем. Да. Абе, какво няма проблем? Вие знаете какво да едете, вие не знаете... Don't worry, be happy, преведено. Да. Вие не знаете как ще усъмнете, да. Толкова сте бедни, а усмивката и хакуна матата. Това е Кения. Мисля, че има какво да научим. Много от тези. Ами да, поначало където да ти човек има какво да научи. Широк. Но като казахте звука от купи, нали така правилно ви разбрах? Свирят на някакви купи там. Да, да. О, те са страхотни майстори на тръбуки, на удари, да. Големи майстори. Да, да, да. И са големи майстори на танца, те са много високи и снажни, ходят пеша през целия си живот. Да. Носят ли на главите си? Носят, да, носят разни... страхотна техника и не случайно олимпийските шампиони, световните шампиони по големите разстояния са кеници. Да, да, там така. Много бързо бягат. Те са високи, снажни, спори им крачката и са много слаби. Да. И с тях човек да не се напреварва. Напоследък е модерно лечението с звукотерапия. Затова да. Си мислех, като чух този разказ за купите, за ударните инструменти. Но има много написана музика и хитове, о, да, посветени да, на Африка. Включително Тото, Сантана и кой ли не. Аз си купих африканска натурална музика и много се радвам, защото да. Невероятно ме зарежда, ме преизпълва с приключенско чувство. Да. Нали? Дали няма да. Да я впишете някъде в някои от новите си песни? А, не знам, не знам. Трудна работа. Но да. Това ме вдохновява. Ето това ме вдохновява. Нощи, тихи, там е топло. Тук беше февруари минус 1-2 градуса, а там 32 градуса. Има ли щурци? Пеят ли щурци нощно? Не, щурци не. Обаче птиците пеят. Птиците пеят. Джунглата пее, макар че това не е джунгла, това е савана, която да. Много прилича на джунгла, защото на всяка крачка можеш да срещнеш опасност. Да. Там не се месят в живота им, оставили си ги на пълна свобода. Е, има и тъжни моменти в моя разказ, това, че силното животно изяжда по-слабото. Но това да, е логиката на живота. Естествения да, джунглата, подбор. Да, да. Днес послагай радио и телевизия Делта. Ви срещам с големия български композитор Стефан Диомов, баща на такива култови, мога да ги нарека, групи български, да. Като Тоника и Тоника Саве, които ще останат в историята на българската музика. Да. Не знам дали си спомняте, преди няколко години бяхте на Летния театър заедно с част от състава на Тоника Саве. Точно така. Ние се видяхме тогава. Да, и беше много хубаво интервюто, се спомня. Да, да, така е. Имах възможност тогава и с Ваня Костова да направя и с Милица. Да. Но аз си спомням, че имаше една история. Вие доста по тъжен начин се разделихте с Тоника. После успяхте да съберете част от тях. Помирихте се. Сега в какви взаимоотношения? Чудесни. Е, това е. Дойденния къла. Да, то това е, да. Да. Чудесни отношения съм, няма за какво да се караме. За глупости сме се карали, никога за пари. Да, разбирам, че просто... за песни сте се карали повече. Да, имаше. Вижте, в една група животът е сложен. В едно семейство отдавна човека има проблеми, а да не говорим по едно време ги бях строил 8 човека. Всеки с своите прищявки, с защитата на своето аз, всеки със своя характер. Да. И това аз много пъти съм казал, че при мен трудността не беше да спея гласовете им, а характерите. Характерите. Това да. Е баланс между хора. Кога не е успявах, кога не успявах. Още повече българите сме големи индивидуалисти и знайно, че ние трудно работим в екип. Да, но оказва се, че не само българите. Ето, например, любимата ми група Абба. Да. 10 години и после се разделиха. И не могат да се съберат. Не могат, да. Заради да. Различия в характерите. Но да както се върнем е. В настоящето по-добре. Кажете ми за последната си рожба, за група сезони, която в последствие стана петте сезона. Сезона да. Кой е този пети сезон? В природата има той 4 сезона. Той стои от лявата ви страна в момента. Вижте петия сезон. Аз съм есента. Защо трябва да бъде тъжна есента? Ние се опитваме да направим весело с нашите да. Песни, с нашия оптимизъм.
Аз щях да ви питам на кой сезон оприличавате живота си като цяло. Есента ли е това? В момента да, аз много обичам есента. Тя е мъдра, тя е, е. Успокоява. Има лятото покой е за, да, лятото е забързано, нервно. Аз много работя през лятото и много не го обичам, защото да. Всички почиват, пък аз съм някъде хукнал по разни идеи. Пролетта е прекрасен сезон. Зимата също. Аз много обичам зимата, защото стоя затворен вкъщи и имам най-после време да понапиша някаква друга песен. Спокойствие и уют и време, да. Все повече ни липсват тези категории. И времето, и спокойствието. Би трябвало... И тишината даже, ако да, щете. Да, понеже вече съм на 74 години, да. Би трябвало да съм един изморен, отекчен човек, да се стоя вкъщи, да ходя по екскурзии, а аз правя тъкмо обратното. Да ми се чуди човек на лудия къл. Да, не мога да живея без да съм на сцената, не мога да живея... Не се спирате. Мирно и кротко не мога. С една дума, не мога да съм пенсионер. Да, станахте на 74 години, човек на ваше място би си почивал, така да намери със спокойствие. Вие сте по турнета постоянно. Непрекъснато имам някакви задачи, поръчки, макар че напоследък отказвам доста поръчки. Но ми е интересно. Все още ми е интересно. За мен всяко турне е едно приключение. Защото... Срещата с приятели, ето сега тази вечер, какво по-прекрасно това да прегърнеш цялата публика, да кажеш, хайде сега да забравим грижите, дайте да пеем всички, заедно да пеем. Защото духът не остарява, в крайна сметка. Да, в едно не трябва да остарява. Не трябва, да, при някои хора не остарява, така да кажем. В едно интервю казвате, че сте бил цял живот диктатор по отношение на работата си. Абе, голям диктатор си. Сменихте ли подхода с времето? Човек се променя, омеква. Сега, много ви е хубава въпроса. Какво значи диктатор? Диктатор означава в нашия занаят да отстояваш идеите си. Защото ако ти не ги отстояваш, ти не си творец вече. Нали? Не може в една група да става това, което всеки иска да стане. Има си дисциплина, има си стил. Има си поведение, което трябва да следва една линия. Без дисциплина и правила няма начин да има успех. И за да се следва една определена линия, било мизансцена, било мелодична линия, било аранжиментите, формата им, идеите им, всичко това трябва да следва точен принцип. Да. И всяко отклонение от тези принципи води до разностилие, което аз не искам да допусна. Да. А научихте ли се да прощавате през години? Да, много, много. Даже прекалено. Аз ви казах, ние не сме се карали за неща, които нямат разрешение. Просто... Абе, луди глави. Нашия занят е свързан с много напрежение. И много преумора. И когато направиш... Ние на времето, госпожо, правихме по 350 концерта годишно. Всеки ден концерт долу-горе. Така излиза. Но ние на 8 март и на време, знаете какво значи, на 1 март правихме 8, 2 март на 8, да. По 8 на ден. Само на 8 март правихме 60 концерта. Да. Празник на търговския работник, празник на химика, празник на строителя и така нататък. И понеже бяхме добре подстригани и песните ни бяха на български език, нещо, което на време се котираше. Не сте имал дълга коса тогава, опашка, така ли? Нямах опашка. Нямах. Кога я пуснахте? След 92 година, не знам какво ми стана. След като дойде демокрацията. Не, това не е знамето на демокрацията, в никакъв случай. Да. Примерно... По-скоро така, на свободния дух. Така се чувствам по-добре. Нали? По-скоро на свободния дух. По-добре се чувствам. Вие сте композитор на безспорни хитове, каквито днес трябва да кажа съжаление, че рядко се раждат. Как се пишат хитове? Има ли рецепт? Не. И слава Богу. Не, няма рецепта. Това е едно хрумване. Това е телеграм от горе, свише. Така е. Вдъхновение. И вдъхновение. Понякога това вдъхновение хич го няма. Имам периоди, които не мога да измисля нищо. А как го викате? То само идва. Само идва. И как се случва? В определени моменти или веднага трябва да хванете листа с хартия, когато... Аз много често съм дал примери как са се раждали при мен песни. Как? Аз първо пиша мелодията. И после около мен имах и продължавам да имам чудесни текстописти, като
Михаил Белчев, като Иван Ненков, да. Иван Вълев и така нататък. И много ги измъчих с моите каламбури музикални. Да. Защото една песен, освен че трябва да има стабилна музикална основа и мелодика, текстът трябва да допълва по един великолепен така начин. Иначе нищо не става. Внушението става много по-силно с текста. Отидем някъде на екскурзия. Да. И на мен ми хрумна някакъв мотив. И започвам да мразя тези, които са около мен, защото те ми пречат. Да. И те са някакви начини да, да се осамотя, да, да го напиша, защото то пиленцето като касне, да, не трябва да го, трябва да го задържиш. Така е, да. И се понаучих в колата си, винаги имам бели листи. И ако ми хрумне нещо, понякога по време на път спирам по 10, 15, 20 пъти. Когато ви посети музата, да сте готов. Да, не, това, което съм, ми е хрумнало, трябва да го завърша. Да. После, после, като го почитав след 3-4 дена, да, си казвам, как съм могъл да напиша такава глупост. Трябва и, да има редакция, кошето, да. В кошето. А в Кения хрумна ли ви нещо? Не, не. Не, не ви хрумна. Там бях отдаден на... на преживяването. Да, екваториална романтика там беше. А до сега има написани... Написани. Mm. Над 1000 песни. От толкова ли станаха? Не. От които поне половината са в кошчето. В кошчето. А колко от тях са хитове? Не знам. Не сте смятал, сигурно. Макар че това, това е много хубаво, което така, забелязахте, че понякога... Извинявайте. Да. Понякога от най-невзрачната мелодия при една допълнителна хрумка може да излезе нещо, да, нещо много добро. Плюс това не се знае публиката как ще възприеме нещо и как вие го възприемате, може би от такива, ами, неща, да, които не сте, да, подозирал, са станали големи хитове. Ами, има ли такива случаи? Имам такива случаи. Аз имам случаи да пиша музика по-готови текстове. Писал съм по Павел Матев, знае които ми песни са по негови текстове. Голям поет. Иван Вълев също ми написа, да, доста стихотворения. Подари ми ги, аз написах песен върху тях. Но хубавата песен се ражда бавно. Да. Тя трябва да бъде обгрижвана. Това, че си написал една хубава мелодия, не значи нищо. Това трябва да го обличеш в аранжимент. Това трябва да избереш най-точния изпълнител, който понякога е много трудна задача. Трябва да има стилистика точна и в поведението. Звукозаписът трябва да бъде... Българският народ е казал, хубавите неща бавно стават. Нали? Да, да. Макар че има песни, които се пишат за 10 минути и стават световни хитове, но това са, да, много големи изключения. Около рождените си дни човек си прави равносметка. Някъде прочетох да казвате, че сте имал повече провали в живота си, отколкото успехи. Ами... Кои от тези двете имаха по-голям възпитателен ефект върху вас? За мен съм... Да. Ами аз съм имал много провали. Защото работих с много хора. Да. И не всички мислеха като мен. И обратно, и аз не мислех като тях. И моите провали бяха това, че опитах с много състави, с много изпълнители и не, не всякога успявах да намеря оптималния вариант. Не всякъде срещахте разбиране, може би, или разбирателство. Да, аз да бъда принуден да забраня да ми се пеят песните. Да, има значи, и такъв момент. Представете си в какви, да, дупки съм изпадал. Сега, да, безкрайно съжалявам. Ама за това. Ама защо той е Митко Щерев забранявал и други композитори? Да, но това значи, че съм изпадал в страхотни дупки. Да. Е, мисля, че успях да изляза. В момента не съм в канавката. В момента тичам по една пътека, която ме различа, която ми дава голяма радост. Продължавам да работя. Пожелавам ви да задържите тази пътека. И нямам намерение скоро да се отказвам. Да. Или по друг начин казвам, още е рано да, да спусна капака на, на пианото. Все още търся интригата със самия себе си. Да. Искам да се изпробвам доколко мога и доколко не мога. Днес послага радио и телевизия Делта ви представям композитора Стефан Дионов, който все още иска да се изпробва доколко може, а той, че го може, това сме го разбрали много отдавна. От край време вие сте двигател на конкурса Бургас и морето, даже сте негов създател, доколко, да, се спомням. Някак тези песенни конкурси бяха поизместени от телевизионните музикални формати, които много нашумяха напоследък. Какво е отношението ви към тези формати, към младите хора, които, да, блясват така еднократно, да, мога да кажа, в тези формати? Вие го казахте. Моето отношение е доста противоречиво. Mm-hmm. От една страна се уверявам колко талант има в България. Да, много.
И то на високо ниво. Хора. От друга страна обаче, вие го казахте, те пеят несвойствени песни за себе си. Пеят песни с изключително трудна мелодика, с много техника, с много фойерверк, да. С много търсене на ефекта, което понякога ми идва прекалено. Шоу елемент. Да, и тогава тези хора, след като са преживяли минутата на световна популярност, в кавички, изведнъж формата свършва, те, казано образно, са на улицата, екипите, които до този момент са ги подпомагали, да. Се оттеглят от тях, изведнъж този изпълнител е в вакуум, едно разочарование. Използван. Да. Той не може повече да намери себе си. Малко са изпълнителите, някои успяха. Да. Могат да си сирим една Невена Цонева. Да кажа, характер която... трябва. Характер трябва. Но на малцина се отдава да намерят себе си. Така. Да намерят образа си, да намерят стилистиката си. И най-важното, да намерят своята песен. Една, пет, 10, 15. Да намерят, да. Както Чарли Чаплин на времето, е открил мустачките и бастунчето. Да. И невъзможно вързаните панталони. Запазената марка. Запазената марка. Да. Както големите ни изпълнители, всеки е характерен с нещо. Аз обожавам българските добри изпълнители. Да. Няма да ги изреждам сега, но жалко, че напоследък има залитане към ефтиното, към... Да, жалко е. Музика... Той е в световен мащаб, музика, така, не която... само в България. Да, музика, която не ме докосва. Така е. Една песен не те ли докосне, каква песен е тази? Тя минава покрай мен и казва, Лили, каква техника има това момиче, страхотно. Лили, каква визия. Обаче няма душа в музиката, обаче, няма душа. Обаче, като слуша песента... Нищо не остава. Не, не ме е докосна, да. И сега не е лесно, но и преди не беше лесно. Много творци пострадаха от комунистическия режим преди 10 ноември. Тоника също, спомням си сигнал, имаха големи проблеми. Заболиха ни песните. Да. Сега сме демократична държава. Свободата дойде. Да. Научихме ли се обаче да я ценим, да, свободата, обаче, и да се ползваме от нея? Обаче не дойде свободата, а слободията. Да. Съгласна съм. Може да чуе човек по радиото невъзможно тъпи, цинични, брутални текстове. И да си зададе въпроса, бе, кой редактор пуска, това е нечовешко тъпо. Това се слуша от ученици, те знаят тези реплики, гадни, хашлашки реплики на изуст. И това им става част от... Не само учениците, деца на детски партията съм виждала да пускат тази музика и децата да пеят тези текстове. Това е обратната страна на демокрацията, за съжаление. Демокрацията е монета с две страни. За съжаление. Да. Но пък има и хубави неща, които се случиха. Тези формати. Аз много харесвам формата като две капки вода. Да, много, да, той върви в момента. Много ми е силен. Много е силен, да. И си казвам, Господи, Боже мой, колко таланти има тази държава. Това шоу е на европейско, да не кажа на световно ниво. И ние го постигаме. Господин Дямов, на времето нямаше интернет. Нямаше тази комуникация, която сега има. Вие как успяхте да направите толкова популярни и любими и Тоника СВ. Без интернет, без такова разпространение, такава масовост. Без GPS. Да, без GSM. GSM. Да, ами бяха трудни годините на времето. С много тичане, с много желание, с много горение. С много отдаване. Да. Помня, че аз нямах телефон, а трябваше да обединявам толкова много хора, с толкова много кореспонденти. Трябваше да се уточнят участието в кой град, на коя дата. А нямаш телефон. Скитал съм в махалата и съм се молил дано някой да не е изтърбушил телефона, защото това го имаше. Да, имаше кабинки. Кабинките не бяха в страхотно състояние. И аз ги помня, Какви коли карахме? Боже мой, като тръгна, не знам къде ще ме... как се усмихва малата момче. Много бързо забравяме обаче. Ами да, сега живеем в много удобства. Да. И не знам дали ги ценим. Не. Много често слушам да казват хората, нищо не се е променило. Напротив, много неща се промениха. Много. Нашия живот се промени изцяло и ние сме принудени да свикваме с новите правила, за съжаление. Понякога това е за хубаво, понякога не. Вижте как децата не комуникират помежду си. Всеки в своят GSM, всеки си играе играта и никой не казва думички на съседното дете. Но аз си мисля, че ако тази свобода я използваме не за да я превърнем в свободия, а за да разгърнем пълния си потенциал, би било
тогава по-различно. А имал сте, споменахме вече, конфликти с Тоника, с Тоника СВ. Как работите сега с младите? Сега с тях работя прекрасно. Сериозно? Ние ми 45 години разлика. Те са ми един естествен коректив. И аз ги слушам. Защото... Учите се от тях и ви? Понякога да. Защото те имат по-младежки идеи. Те са страшно запалени да го направят както трябва. Да. Това, което се постига с много труд, те искат да го постигнат на всяка цена. И понякога ми изморяват много и понякога отказвам да направя някоя шуротия тяхна, обаче накрая се подчинявам. Защото се оказва, че младите винаги имат право. Да, ние трябва да се учим от тях. Моята мъдрост понякога, какво да ми кажа, но ми е приятно да работя с тях. Зареждат ме с много положителни емоции. Тази вече ще ги чуете. Бомбончи са, пеят една песен на акапела. Камертон са. Много са добре интонационно. Аз затова съм ги избрал. Да. Днес по Слави радио и телевизия Делта ви представям човека, който се изказва чрез групи, мисли чрез групи, да. Пише песните си за групи. Това е Стефан Диомов. Това означава ли, че сте екипен играч по принцип? Да, да. Аз съм човек на компромиса. И много често, когато напиша песен, аз много се интересувам от мнението на моята съпруга, от мнението на моите приятели. Консенсусен човек. Много често ми казват, Стефчо, ай напиши нещо друго. А много често ми казват, шест, прави песента. Ама значи не сте диктатор, а сте лидер по-скоро. Не може един диктатор понякога, да се съобразява с него. Понякога съм диктатор, понякога много се седва, че не ме слуша. Сега напоследък съм кротнал малко. Да. Тези младите вече казах, слушам ги, но на времето, колко съм се карал с лека му пръст, колко сме се карали с него. Пак за пети път казвам, не за пари. Да. Гого, това не е хубаво така. Това тропахте ли по масата? О, колко пъти. Да. Ама накрая, преди да си отиде, той се сдобрихте, нали? Да, разбира се. Той се разболя много тежко и неговата болест беше причина да погледна на нещата от друг ракурс и да се самообвинява в много неща. Преживя го и това. Какво ви зарежда сега с енергията, която, без която все пак не може да ги правите тези неща? Да ходите в Кения, да направите музика, да пътувате в колко града? Над 10 града е това турне, което започна вчера в Плевен. А, 30 града. 30 ли 30 са? Града, да. Ами, банално ще прозвучи, обаче искам хората около мен да се усмихнати. И ако мога аз да ги усмихна, голям кеф. Голямо удоволствие. Не? Да изпееш песните си с толкова много хора, с нощите на концерта в Плевен, публиката пя по-силно от нас. Ага. А това е такъв жест, да. Това е такова преживяване. А другото нещо, което ме зарежда, е, че искам хората да живеят по-добре. Много искам да се случат хубави неща на тази държава. Много искам да не охулваме с всяка реплика, да казвам Мислите ли, че се движим в правилната посока? Я кажете. Аз съм демократ по убеждение. Но това не значи, че искам нещата да се случат. Това не значи, че не сте критичен, сигурно. По един остър капиталистически начин. Не обичам това. Аз съм човеколюбец и искам хората да работят усмихнати, а не потиснати. Да сме по-социални. Което е уникам соц, ама... Аз не искам да чуя за соци. Това беше неуспешен експеримент. Макар, че тогава имаше повече държава, имаше повече ред. Да, така по-малко е. Се страхуваха хората. Но по-малко свобода имаш. Да, няма какво да се лъжим, да, че човек трябва да е свободен. И виждаш сега, по магазините има всичко. Можем да пътуваме. О, Боже мой. Да. На този народ му липсва самоувереност. И самосъзнание. Да, също. Този народ престанал си вярва. Да. Аз искам да върна вярата в човека. Ами защото той престана да вярва народа като цяло. То е свързано според мен с самоувереността това. Да пеем заедно се казва това турне. Да, Какво всъщност ви събра тези хора? И Йордан Марков, и Пете Сезона, и Драгомир Драганов? С Драгомир Драганов ме събра приятелството, с него отдавна работим, той е един изключителен професионалист. Йордан Марков го чух преди година и забелязах в него един много успешен човек. Той е голям
Много светъл човек. Менеджер. Да. Менеджер. Организатор добър, да, да. Понякога менеджерските качества са много важни. Така е, да. Защото една песен не е достатъчно само да, да я направиш. Трябва да я менеджираш, трябва да... Вече говорихме за това. Да, говорихме. Още повече тук в България ни се налага да правим по няколко неща заедно, няколко дейности да съвместяваме. Да. Тези неща са разделени в онова общество. Да. Харесва ми да работят. Това са млади хора. И да, но ние все по-малко неща правим заедно, ако сте забелязал. Ето това е. Вашето обяснение какво е? Ами... А знаем приказката за пръчките, които трудно или се щупват заедно. За, или приказката за Орел, Рак и Щука. Да. Ами за мен най-великолепната дума на този свят, която аз знам на 15 езика поне, да? Е думата заедно. Я кажете на няколко езика. Мога да я кажа. Например, гърците казват мази. Руснаците казват... Вместе. Вместе. Давайте вместе. Together на английски. Together на английски. Да. А на френски думата как е прекрасна. Тя е ансамбл. О, да. Заедно. Ансамбл. А много смешна е турската дума. Тя е барабар. Барабар. Да, хубаво. Смешна дума. Винаги са ми били смешни турцизмите в български език, но пък са много ярки такива. Думата заедно за мен е вълшебна. Защото когато сме заедно, сме много силни. Не е банално това. Не е банално. Това е много философско твърдение. Не може всеки да работи за себе си. Трябва тези хора да мислят заедно, да работят заедно и да се обичат заедно. За мен ние сме част от едно цяло и когато сме заедно, това е вече силата. Да. Последен въпрос, има ли нови музикални проекти, за които... Аз? Да, да ни кажете. При мен новото е добре забравено, старо. Нямам кой знае какви проекти. Моите проекти в момента не са свързани с музиката. Сега готвя тази изложба, за която споменах, и правя този филм, който искам да стане прекрасен. Толкова прекрасен, че моите приятели да кажат, утре вече ще тръгаме ние за Кения. Вие снимахте с камера там? Всичко аз. Всичко ви. Не, имаме помощници. Сега за монтажа ще ми помогнат. Имаме хора, които ми помагат понякога. Защото ние нямахме право да слизаме от джипа. Пак се върнахме, с което започнахме. Не можеш да избереш точната позиция. Една снимка става тогава, когато различните колеги да се съгласят. Може и нашия колега да помага в монтажа. Да. Значи една снимка става, когато всички компоненти са улучени. Да. Осветление. Mm-hmm. Позиция. Много важен момент. Да. Тази е много красива с Килиманджаро. Да. Винаги казвам, че... А това дърво е изсъхнало. Изсъхнало, да. Едно много дърво. Красиво с лишоярите. Винаги казвам, че повечето хора штракат, а аз се опитвам да снимам. Цялостната картина и композиция. Има една снимка, трябва да ти мине през... Сърцето. Сърцето и през ума. Mm-hmm. Защото... Като песните, нали? Правильно. Точно. Това е достоен финал на нашия разговор. Да, много благодаря. Беше много интересно, беше ми като пътешествие. Благодаря ви. Интересно с вас. Благодаря.